Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, добре дошли в Слънчева Германия. Шокиращите решения на новото правителство в Германия не спират. Ето ти още едно. От партията ЦДУ пак искат да върнат Праксиския бюр. Що е то Праксиския бюр, Гурбетчу? Ами това е таксата за посещение при лекар в Германия. То беше введено през 2003 година и беше премахнато през 2013 година. През този период се плащаха по 10 евра на 3 месече. Значи веднъж на 3 месеца плащаш 10 евра и през тези следващи 3 месеца посещението при лекар ти е безплатно. То сега новите управници в лицето на Фридрих Мерц искат тая такса да я върнат и искат тази такса да е вече 20 евра. Здравният министър Лаутербах, с който непрекъснато се базикахме по време на коронапандемията, също подкрепя едно такова решение и обясни защо. Той каза: здравната система в Германия се задъхва. За последните 10 години приехме над 2 милиона бежанци, които сега използват здравната система на Германия, без да имат никакъв принос към здравната ни система. Аз пък, гурбечета, питам, до кога ще продължавате да наказвате дойните крави, работещите в Германия, хората, които си плащат здравни осигуровки и данъци в Германия? До кога ще продължавате да ги наказвате? И тези хора да плащат таксите на другите, неработещите. Значи ще плащаме цял куп здравни осигуровки в Германия и когато отидем пак на лекар, пак трябва да плащаме. Камон! Но не работещият няма да плаща нищо от джоба си и когато пак отиде на лекар, пак джоб центъра ще му ги плаща. Откъде пари в джоб центъра? Ами от твоите и от моите данъци. Големи майтапи си правите с работещите в Германия, а уж обещанията им бяха да улеснят живота ни в Германия. На нас работещите. Здравният министър Лаутербах подкрепя подобни решения, защото знаеш и той самият е член на ЦДУ. Онзи ден бях влязъл за минутка в един лайв и една готина мадама там каза: махайте го, той казва само негативни новини. Каква е моята вина, че 90% от новините из света са негативни? Ето ти още една. Международният валутен фонд излезе с заключение от едно изследване, че 70 годишните могат да работят свободно още 5-6 години, вместо да се пенсионират. Новият им доклад се основава на едно изследване, което са провели в 41 държави по света, според която и 80 годишните могат да работят. Физическото им състояние го е позволявало. Докладът казва: здравето на сегашните 70 годишни е като на тези 53 годишни от преди 20-30 години. Изводът е, че здравето на хората се е подобрило драстично през последните 20 години. Тези 50 годишни, които са живяли през 70-те, 80-те, 90-те години, тяхното здраве е било равно на тези 70 годишни, които живеят сега. Разбираш? И пак питам аз, гурбетчета, защо аз тогава на 48 години се чувствам като 70-80 годишен? Рухнал, изтормозен, изморен. Международният валутен фонд иска да каже: пенсионирайте ги хората по-късно, на 70, може и на 80 години. Знаеш, пенсионната възраст в Германия за родените след 1964 година е 67 години. Но още пред 2 години Бундесбанк искаше тази възраст да се увеличи на 70. И имаше доста спорове върху това. И според изследването на същият фонд, 350 хиляди пенсионери в България са продължавали да работят след пенсионирането си. От фонда сигурно си мислят, че тези хора го правят заради спорта там, а не заради сиромашията. Едно предложение е от мен към Международният валутен фонд. Дайте направо да ни погребете в дворовете на фабриките. Тъй ще е най-добре. Живи, здрави и до нови срещи!